EVN иска въвеждането на такса мощност, която ще се начислява месечно на всеки електромер, за да покрие разходите по отчитането му. Проблем за монополиста са имотите, в които не се живее постоянно и там не събират сметки. Парадоксът е обаче, че ние всъщност тази такса, която всъщност е такса за достъп до електрическа енергия, вече имаме в фактурите си. Освен всичко друго, имаме и такса присъединяване, която за крупни обекти стига до 20 000. Те искат да плащаме за едно и също нещо два пъти. Може в други държави да има някакъв тип такса, но в никакъв случай не се плаща два пъти. Според инженер Костов, такса се плаща само за нещо, което ползваш, иначе си е чист данък, в случая върху електромера, от който EVN ще печели по 1,5 милиона лева на месец. Апелът към държавата е да контролира по-здраво регулаторния орган. Второто, което държавата може да направи, е да направи един много прецизен и много точен одит на електроразпределителните компании, защото тя има процент участие във всяка една от тях. Тоест тя може да ги контролира много по-сериозно. Да провери за какво харчат парите си. Нека да провери колко скъпи автомобили си купуват. Нека да провери на колко семинара ходят техните служители. Нека да провери колко чартърни полета ползват техните ръководители до Австрия, до Германия и до Чехия. Нека да провери дали членовете на ДКЕВР не са скъпо платени консултанти в същите тези компании и получават оттам приходи. Защото ако е така, а аз имам информация, че това е така, това е конфликт на интереси. И те са подсъдими. При доказани нарушения държавата може да отнема лиценза на тези дружества и дори да развали приватизационния договор. Приватизационният договор, който електрическите компании старателно крият, има клауза за 16% надценка при ценообразуването на себестойността на електрическата енергия, която накрая като цена електрическата компания продава на гражданите. Това го няма никъде. В Европа средната надценка за продажба на електрическа енергия е до 3%. Ако такса мощност бъде приета, от ВМРО Пловдив ще организират национален протест.